Здравейте, говори Иван Стаменов, стопанина на От извора. Предполагам, че сте изслушали предишния епизод от тази поредица. Там разгледахме общо темата за симпатиите и антипатиите, за влиянията от Луцифер и Ариман, на които е изложен всеки човек, без изключения. А това, че сега сте проявили интерес към продължението на темата, предполага, че изпитвате симпатия към антропософията, осъзнато или още неосъзнато влечение към духовната наука. Защо някои хора толкова се заинтригуват от тези подкастове и зачитат лекциите на доктор Щайнер и задават поясняващи въпроси за неща, които може да съм пропуснал или съм оставил за по-нататъчни епизоди. От друга страна, защо някои хора изпитват антипатия? Ако са попаднали случайно на този подкаст, те едва ли ще го изслушат до края, а ако го изслушат, ще засвидетелстват в коментарите неприязанта си към антропософията, към работата ми, ще покажат за сетен път и антипатията си към евреи на Христос, евреина в кавички. И в предишния епизод стана дума, че първоначалните симпатии и антипатии не подлежат на рационализиране. Те просто не могат да се аргументират. С течение на времето можем да намерим потвърждения за тези усещания, но тези потвърждения не са аргументация за неща, които поначало възникват като предразсъдък. Ако отговоря изчерпателно на любезен слушателски въпрос, това обикновено засилва симпатията на човека насреща. Той или тя ще си каже: ето, духовната наука ми е симпатична и ми става още по-симпатична, защото стопанин е отделил 15 минути, за да ми отговори и да ми даде линкове към още по-симпатични материали. И обратно, ако някой изпитва антипатия към антропософията или към Христос, в последствие ще намери аргумент за антипатията си, защото, да речем, стопанина е изтрил 10-я му безсмислен коментар относно евреина в кавички. Рано или късно можем да си намерим повод да обясним, макар и нелепо, своята засилваща се симпатия или пък антипатия към едно или друго нещо. Но усещанията при първата среща с дадено нещо рядко могат да се обяснят с опитности, които сме получили по-рано през живота си. Симпатията и антипатията са предразсъдък и самата дума предразсъдък ни показва, че става дума за нещо, което идва преди мисълта ни. Има ли причина за това? Разбира се, причина има, но тя не може винаги да се намери в текущия живот. Всъщност, произходът на симпатиите и антипатиите рядко се корени в текущото ни въплъщение на Земята. Първопричините обикновено могат да се намерят само ако проследим опитностите на дадена душа и в нейните предишни въплъщения на Земята. И не само в земните й животи, но и по време на престоя и в духовния свят. Всъщност, според духовната наука, това дали ще имаме симпатии, например към ортодокса, тъй нареченото православие, или към духовната наука, или към окултните лекции като цяло, влеченията или отблъскването ни от такива средища на духовния живот се оформят предимно на оня свят, в живота ни извън физическо тяло. Тоест, живота между предишното и сегашното ни въплъщение на Земята. Докато сме без физическо тяло в духовния свят и очакваме следващото си раждане като човеци от плът и кръв, ние живеем предимно със своите симпатии и антипатии. С други думи, тези две сили, които са дълбоко вкоренени вътрешни сили в душите ни, оформят, така да се каже, социалния ни живот в духовния свят. На онзи свят симпатията ни събира с души, които усещаме като близки, сродни души. Тези души ни стават съмишленици и или съработници през следващия земен живот. Заедно, водени от общите си споделени симпатии, след това образуваме общества в физическия свят. Тези общества са обединени от идеите и всичко онова, на което симпатизираме. Това е обяснението защо едни души симпатизират на материализма, други се събират в общества под шапката на ортодоксалните доктрини, а някои от нас имат вродено влечение към духовната наука. Впрочем, това важи и за крайните материалисти, които, водени от симпатии и антипатии, но и от определени грешни представи, отричат духовните реалности. И като казвам, че симпатиите и антипатиите са вродени, имам предвид пренесените опитности и усещания от минали земни животи и от пребиваването ни в духовния свят. Не говоря за наследственост и генетика,
Уточнението е необходимо, ако материалистите все пак са изслушали подкаста до тук. Вероятно, на мнозина от вас се е случвало да се намерят в следното положение. Срещате някого за първи път през живота си, той или тя още не си е отворил устата, не сте си казали даже една дума, не сте влезли в никакви конкретни отношения, но все пак изпитвате симпатия или антипатия към непознатия човек. Скоро след това сънувате този човек. Духовната наука указва, че хората, към които изпитваме привидно необяснима симпатия или антипатия, са души, които сме срещали в предишни животи. Ако не в предишни животи, в задгробния живот, по времето между два земни живота. И колкото по-лесно сънуваме такива хора, още след първата ни среща с тях, толкова по-убедени можем да бъдем, че всъщност сме се срещали и преди с тях, отпреди текущото ни въплъщение на Земята. А сега настъпва моментът за нещо много важно, извънредно важно уточнение. Казахме, че тъмните духове Луцифер и Ариман ни въздействат съответно чрез симпатиите и антипатиите. Казахме още, че тези усещания до такава степен изобилстват и докато сме в духовния свят, между две земни прераждания, толкова са обичайни, че са нещо като ключова характеристика на задгробния живот. И можем да се запитаме, нима сме подвластни на тях и тук на Земята и в по-висшите светове? Нима няма спасение от абнормните духове? Ето как стоят нещата. Да, Луцифер и Ариман са противодействащи сили на еволюцията ни, но това е вярно само от гледната ни точка на въплатени земни човеци. Влиянията на тези духове са противодействащи на еволюцията ни само докато сме тук на физическата Земя. В духовния свят влиянията на същите тези духове, Луцифер и Ариман, са напълно редовни. Там те не са абнормни. Докато сме без физическо тяло в духовния свят, симпатиите и антипатиите са нещо напълно естествено. А кога възниква опасността от тях? Ами, когато се инкарнираме, когато се преродим на Земята и пренесем симпатиите или антипатиите си тук, в физическия свят. Опасността идва от това, че тези сили, които работят непрекъснато в нас, силите на симпатиите и антипатиите, се проявяват обикновено неосъзнато, проявяват се облечени в мисли, или по-скоро безмислици, проявяват се и в думи, а също и в дела. В духовния свят не можем да нараним други хора заради симпатия или антипатия, но тук на Земята можем, а това води до карма, до лични задължения, които трябва да изчистваме. Тук, долу, в физическия свят, Луцифер и Ариман си играят с нас, техните влияния са противоположни едно на друго, не важи само за симпатията и антипатията, и когато се натъкнем на влияние от Луцифер, което разпознаваме като противодействащо, водени от неосъзнатите си усещания, много лесно се изкушаваме да залитнем в другата крайност, така образно казано попадаме в лапите на Ариман. Един реален пример. Преди години се водеше медийна кампания срещу торентите. Тогава направих коментарен подкаст, в който оборих неадекватните аргументи на онези, които искаха да натрапват платените си услуги и бяха обявили Дон Кихотовска война срещу вятърни мелници. Може да се каже, че се обявих в защита на торентите. Материалът ми намери широк отзвук в интернет, симпатията у хората беше голяма и у нас, и даже сред чужденци. Най-голяма симпатия, разбираемо, обаче се четеше в коментарите от потребителите на големите български торент тракери. Миналата година направих подобен коментар, но на друга тема. Обявих се против нереалистичните идеи за възстановяването на военната повинност на така наречената задължителна казарма. И същите тези хора, които покрай историята с торентите ме бяха определили като, цитирам, най-великия журналист в България и истински защитник на народа, вече водени от антипатията си към това, което казвам за наборната армия, ме причислиха към най-големите отрепки и в общи линии ме охулиха, както си му е редът при всяка неосъзната антипатия. Такава, при която хулителите изцяло са подвластни на усещанията си и ги изразяват в думи, преди дори да са свалили коментарния ми клип и да са се запознали с аргументацията. Ето така Луцифер и Ариман си играят с хората. Подават си ги като топка. Това е неизбежно, когато волята и мислите на хората не участват в живота им, а действията се основават на бушуващи страсти и недомислици,
когато хората не работят, за да си изградят здрав усет към обективни истини. Проблемът с симпатиите и антипатиите обаче е много по-дълбок. Той не се изразява само в отношенията между двама-трима човека, не се ограничава и само във форумните дискусии за торенти или други теми. Неосъзнатите усещания, за които си говорим вече 2 епизода, са в основата и на болшинството социални болешки. Те са, така да се каже, национален проблем. Бихме казали и глобален проблем, тъй като Ариман и Луцифер работят в усещанията на цялото човечество. Доктор Щайнер дава конкретен пример с учителите, които си позволяват да имат различно отношение към учениците си. Различно отношение и различни оценки на децата, заради симпатиите или антипатиите към някой от тях. Той посочва как това оказва опустошително въздействие върху социалния организъм. Но това не е единственият пример. От себе си мога да добавя и други примери. Да вземем за пример лекарите, които имат различно отношение към хората, търсещи помощ от тях. Отново заради симпатии или антипатии. Да помислим как тези неосъзнавани усещания, например, могат да се отразят върху решенията на съдиите спрямо подсъдимите. Изобщо могат да се посочат безброй примери във всяка една област на социалния живот. Само ще обърна внимание, че говоря за неосъзнати усещания. Нямам предвид други причини, заради които учителят, лекарят или съдията може да прилагат двойни стандарти. Учителят или лекарят или съдията може да отсъди различно за 2 еднакви случая, ако например го подкупят. Тук обаче имаме рационално и до някъде осъзнато действие. То също е следствие от влияние на тъмни духове, корупцията или покварата на български, но не трябва да се бърка с симпатиите и антипатиите, за които говорим сега. В духовния свят тези усещания, неосъзнатите симпатии и антипатии, са естествени, защото представляват взаимодействие на човешките души според истинската им същност и естествените закони на привличане и отблъскване. На Земята обаче имаме пълна противоположност на това, което е в духовния свят. Тук, в физическия свят, взаимодействието между душите не се основава на вътрешните им особености. Това е много важно. Тук отношенията между хората се регулират и ръководят от външни закони, наредби и правила. Те поставят хората в едни изкуствени отношения един спрямо друг. И понеже държавното устройство е диаметрално противоположно на устройството в духовния свят, естествените усещания на човеците, техните симпатии и антипатии, не могат да се проявят свободно. Ето още една причина, поради която симпатиите и антипатиите на Земята са проблем, въпреки че не са проблем в духовния свят. Това се усеща от повечето хора. То може да не се осъзнава и осмисля, но подсъзнателно се усеща от голям брой човеци. Светската държава, светските условия са противоположност на това, което живее в човешката душа. По тази причина човек се чувства принуден да потиска някои свои симпатии и антипатии, защото те влизат в противоречие с светските условия. Но потискането на нещо естествено, което продължава да работи в нетленните тела на човека, в неговите астрално и етерно тяло, симпатиите и антипатиите винаги работят там, дори когато са потискани. Това потискане се отразява и на физическото тяло. Потискането на неща, особено когато продължително остават неосъзнати, води най-малкото до физическа умора, а в по-дългосрочен план и до заболявания, които са следствие от отслабването на жизнените сили, от пресушаването на едерното тяло. Всеки може да се досети и какво се случва с целия социален организъм на една държава, в която повечето хора имат неосъзнати симпатии и антипатии и потискат своите усещания. Заболява и социалния организъм. От 15 век насам живеем в епоха, целта на която е да развием тъй наречената съзнателна душа. Сред основните характеристики на човека, който правилно развива съзнателната душа, е, че той не позволява симпатиите и антипатиите да подчиняват мислите му, нито волевите му действия. Човек се издига от тъй наречената сетивна душа, която е присъща за отминалата епоха, до съзнателната душа, която развиваме от 15 век, именно когато осъзнава усещанията си, осъзнава влиянията на Луцифер и Ариман, като осъзнаването е първата стъпка. Ние не можем да изкореним симпатиите и антипатиите, които работят в нас, казахме, че те са нещо естествено, но можем
и трябва, с оглед на изискванията на естествената ни еволюция, да ги впрегнем в полза на тази еволюция, мислите и действията ни трябва да ни издигат над тези усещания. Доктор Щайнер дава един пример, който ще повторя. Няма смисъл да търся собствен пример. Когато един човек ни нагруби заради антипатията си към нас или заради симпатията си към крайния материализъм, който отрича всичко духовно, когато се срещнем с такъв човек, е напълно естествено ние също да имаме антипатия към него. Да отричаме антипатията си към него е форма на потискане на обективната реалност. В такъв случай доктор Щайнер препоръчва да обличаме голата антипатия към такива материалисти с мислите и чувствата, че при такива хора има нещо потресаващо. А потресаващото се изразява в това, че те може да са много умни, може дори да са морални в някаква степен и добронамерени хора, но потресаващото при тях е това, че този интелект и нравственост не им помага да стигнат до мястото и момента, в които те ще прозрат духовните истини и реалности. Това неизменно ще доведе до увреждания от тях в следващото им въплъщение на Земята, в следващия им живот. Увреждания дори на физическото тяло. А още в по-далечно бъдеще, потресаващото ще бъде, че такива хора, които въпреки добрите си качества не успяват да се издигнат до усет за духовните реалности, ще страдат по невъобразими сега начини. В далечно бъдеще Земята ще бъде все по-малко материална и все повече етерна. Земята се разрежда след мистерията на Голгота, която вече беше разгледана накратко в друг подкаст. И ще дойде време, в далечно бъдеще, когато мислите на хората, провокирани от неосъзнати симпатии и антипатии, ще добиват външен облик. Ужасен външен облик, като външни същества, които ще оплитат такива хора като с мрежа и ще ги измъчват. Това е потресаващо. И въпреки, че доктор Щайнер не го казва изрично, в конкретния случай ще си позволя да го допълня. Когато се изправяме сега срещу хора, към които изпитваме антипатия, понеже и те изпитват антипатия към нас, чрез добавянето на чувство и мисъл, че съдбата на тези хора е потресаваща, ние всъщност изпитваме състрадание към тях. Потресът е по-скоро мисловно, етерно изживяване, а състраданието е чувствено, астрално изживяване. Чрез това чувство на състрадание ние балансираме Луцифер и Ариман в себе си. Уравновесяваме противоположностите, техните влияния, върху везната. А везната олицетворява Христос милосърдния. Това беше за този епизод. До скоро, Иван Стаменов за От извора. Единственият сигурен начин да сте винаги на време осведомени за новите подкастове е като се абонирате за канала. Благодаря на всички дарители, които ми дават възможност да се занимавам с такива симпатични за едни и антипатични за други материали. Можете да изразявате осъзнатите си симпатии към обективните истини чрез еднократни или периодични дарения. Линк към дарителските сметки, които предизвикват антипатия от други, ще намерите в описанието на видеото, а също и като бутон в самия клип.